изключително горда от това, че вие се доверихте. Точно вие се доверихте на нас, защото имате опит, богат опит с предишно лечение. Кажете ми, защо сте при нас? Причината, поради която дойдох, е вашият подход към лечението и по-скоро, че виждате ортодонтското лечение в неговия холистичен аспект с оглед здравословното състояние на пациента. Вие сте специалист по постурология, а не само по ортодонтия. Виждате как денталното лечение може да допринесе в аспекта на постурологията. Предишните ми заболекари, ортодонти, не виждаха, нямаха този поглед върху нещата, който вие имате, и в интерес на истината бяха направили някои поразии по време на ортодонтското лечение, които вероятно са и рефлектирали върху постурата ми. Когато дойдох при вас, получих това, за което дойдох, т.е. професионализъм. Работим заедно, поставихме обща цел, която е да коригираме моята захапка, така че да бъде симетрична и това да доведе до подобряване на постурата. Следим процеса. И как се чувствате сега? Каква е разликата, която самия вие отчитате? Мен това ми е най-важно. Честно казано, за момента не се бях замислял до ден днешен какъв е ефектът, който сме реализирали в резултат от лечението, но след като ме попитахте, имам по-голям комфорт по време на хранене, при самата захапка, и се надявам той да става все по-добър. Все още има на къде да работим, но се надявам все повече да прогресираме. Аз лично отчитам разлика в симетрията на лицето ви. Това е нещо, което дебатирахме в самото начало, ако си спомняте, защото това бяха първите резултати, ако си спомняте. За мен това беше истински интересното, защото промяната в лицево-черепните ви кости беше очеизвадна в самото начало на лечението. Слава на Бога, имаме снимки. Вие това не го усещате, обаче като много млад човек за мен е нормално, че не го усещате. Това има ли някаква осезаема разлика във вашето качество на живот? Отчитате ли го това? Честно казано, смятам, че самите промени се случват прекалено, всъщност няма да се изразя правилно така, случват се бавно и постепенно, и затова се радвам, че сме направили снимки в началото, за да може на края на лечението да видим разлика. Да, защото иначе аз, гледайки се всеки ден, не мога да я отчита. Но вие ме виждате по-рядко, така че аз ви имам доверие. Щом казвате, че вие виждате такава разлика, то вярвам, че и аз на края на лечението ще я видя, когато сравним снимките. Благодаря ви.